Сега ще говорим по тема, която вълнува много дами. Можем ли да спрем времето с правилната програма за подмладяване на кожата и как? Отговор на този и други важни въпроси, касаещи дамите, ще получим от следващият ми гост. Тук в студиото вече е дерматологът доктор Ива Стоилова. Здравейте и добре дошла. Здравейте. Радвам се, че сте ми на гости. Как сте? Добре, благодаря. И красиви, както трябвало да наричаме ние поздрава, дерматолозите. Хубав е този поздрав. Сигурна съм, че след нашият разговор и след пояснението, което дадете, защото темата касае всяка жена, независимо на колко години. Можем ли завинаги да сме млади? Все повече дами ще си позволяват да го казват това. Добре и красиви, както казахте. Аз би ви поправила дори, защото на последния уркшоп, на който бях, имаше една доста интересна тема, как и мъжете трябва да си подмладяват. Напротив, дори потреблението от тяхна страна също се увеличи, така че говорим и за жените, и за мъжете. Всеки, който държи на външния си вид и да изглежда добре и да е със самочувствие. А по външния вид ни посрещат и по ума ни изпращат, така че като цяло трябва да бъдем красиви. И не само това, когато човек се чувства добре, изглежда и по-уверен в работата, която върши. Сега, напоследък, като стане дума за подмладяване, винаги се свързва това с естетичната дерматология. Това е като един вид асоциация. Нека много накратко да обясним на нашите зрители какво представлява това понятие и защо винаги казваме естетична дерматология. Това сега е много модерен дял от дерматологията. Занимава се с методиките, които водят до разкрасяване на кожата, нейната хидратация, отстраняване на бръчиците, пигментациите, несъвършенствата, като използва различни лечебни методики. Така много търсена и като специалност от младите медици. Със сигурност, след като все повече хора искат да изглеждат добре. И веднага следващият ми въпрос, кои са методите за подмладяване и кои от тях всъщност се използват най-често и най-се предпочитат? Аз би ги разделила на два дяла. Едните са неинвазивни, към които се отнасят химичните пилинги, лазерите, а другите, да кажем, са инжекционните, филърите, ботокса, мезотерапията, които в момента навлезнаха изключително в нашата практика. Не само за да изглежда кожата ни добре, а и за връщане времето назад и попълването на обемите, които връща младия вид на кожата. Ние всъщност днес точно за това ще поговорим. Как дамите могат да избегнат, и не само дамите, господата могат да избегнат досадните белези на времето, имам предвид бръчките. Започвам обаче с хиалуроновата киселина, защото напоследък тя се споменава в всички продукти, когато търговците искат по-добре да си продадат стоката и изпъкват, че просто подчертава, че тя се съдържа в съдържанието на стоката, която предлагат. Ние знаем всъщност, че хиалуроновата киселина е сред най-важните вещества за оптимална хидратация на клетките в организма. Все пак обаче какво не знаем за нея и под каква форма се използва точно в дерматологичната. Хиалуроновата киселина е основна субстанция на нашето подкожие. Всъщност в този матрикс се осъществяват всички биологични процеси, детоксикацията на кожата, не само хидратацията, и имунните процеси в кожата. Така че тя е едно вещество, което ни дава тотална грижа в кожата и затова се използва и от козметичните продукти, както и от инжекционните методики, мезотерапията и филърите. Това са продуктите, които съдържат хиалуроновата киселина и чрез тях ние влагаме в дермата, втория слой на кожата, където нормално тя съществува. За съжаление обаче има един недостатък. Тя изчезва с течение на времето, тъй като има ензим хиалуриндаза, който я разгражда. А ние нормално губим средно 6% хиалуронова киселина, което довежда до дехидратация на кожата на повърхността, както и до появата на бръчиците под влияние на мимиката и отпускането на кожата под влияние на гравитацията, както и появата на пигментни лезии или разширени кръвоносни съдове. Сега изключително много се говори в последно време за детоксикиращия ефект и затова някои от филърите и мезотерапиите имат такъв антиоксидантен ефект по отношение на кожата. Затова ли е толкова важно всички жени, които държат кожата им да изглежда добре, да я подхранват с хиалурон?
Да, това е като базисна терапия в естетичната медицина и дори препоръката е с мезотерапията да се започне още от 20 годишна възраст и да се поддържа 2 пъти годишно. Защото когато вече използваме мезотерапията или филърите за възстановяване на бръчките, се налага по-големи количества да бъдат поставени и разбира се, като себестойност излиза по-скъпо на пациента. Сега, нека да обясним. Вие казахте, че може би 2 пъти в годината да се поставя без проблем. В кои зони и как точно може да стане нанасянето? Мезотерапията е методика, в която хиалуроновата киселина се поставя на цялото лице. А на шия, деколте, включително ръце, както може да се третира цялата кожа на тялото. А хиалуроновите филъри, там хиалуроновата киселина е прекръстосана, за да може да бъде предпазена от ензима хиалуронидаза и дълготрайността на филъра е от 6 месеца до 1 година обикновенно. А сега е изключително модерно и в последно време са филърите за попълване на обеми, които се поставят по-дълбоко, за да могат да възстановят отпускането на кожата. Може да видите и покритието, което колегите. Така се поставя филъра. Така ли? Да, и мезотерапията. Филъра има няколко техники за поставяне. Сега изключително модерна е така наречената канюла. Значи това е много безболезнен метод за поставяне. При този метод само от една дупчица влиза канюлата. Нямаме риск от кървене, много безболезнено е като манипулация и много по-естетично се работи, включително по така наречената векторна техника. Всъщност, когато една дама реши да си постави филър и отиде при дерматолог, дерматолога ли преценя какво точно е нужно? Да, обикновено ние правим програма на пациентите, която включва както подобряване на тонуса, на тургора, ревитализация на кожата, така и попълване на обеми, на бръчици с различни техники. Така че обикновено правим една програма на пациентите. Виждаме тук, колегите показаха. Тук е назолабиалната гънка, много ефектно попълване, както и на устните. Това се прави винаги с хиалуронова киселина. Значи на този слайд виждате попълване на гневната бръчка, където може да стане след ботокс или самостоятелно, ако тя е по-повърхностна. При ботокса се обездвижва всъщност мускулатурата. Инжектирането на ботулиновия токсин се поставя в мускула. Там е съвсем друга техниката. Докато хиалуроновата киселина е по-естествен начин, за да изглеждаме добре. И ако достатъчно рано започнем, със сигурност ще задържим времето и ще изглеждаме вечно млади. Да се върнем сега на моя въпрос, който преди малко ви зададах. Дерматолога преценя на една дама какво е нужно като филър, така ли? Да, обикновено това е редното, въпреки че голям процент от пациентите знаят какво точно искат да им бъде направено и обикновено стартираме с това. Защото при хиалуроновата киселина ефектът е видим още на момента на поставяне, след самата манипулация, така че пациентът остава удовлетворен и търси вече корекцията на другите области, които обикновено сме предложили като цялостна програма. Бръчката. Да. Това е хубаво за дамите, които искат бърз ефект. Да. Сега, тук нека да покажем и вие бихте могли да коментирате зоните, на които биха могли да се поставят филъри. Само да го нагласа добре, за да се вижда. По-плътните филъри се поставят на назолабиалната гънка, на скулата, на устните, на там, по-меките. Там, където е посочено всъщност навсякъде. Да. Ами нормално е, защото хиалуроновата киселина е основна субстанция на нашето подкожие, така че където имаме кожа, може да ги поставим. От каква възраст бихте препоръчали да се постави? Стандарта в гайдлайна на Европейската академия е след 20 години започване с мезотерапия, но имайте предвид, че това не е строго фиксирано при пациентите, защото всяка кожа страда различно. Особено в последно време, когато момичетата се дехидратират, спазват диети, отпускането изисква поддържане повече с филъри на базата на хиалуронова киселина, по-рядко, 2 пъти годишно, използваме мезотерапията. Всъщност не казахте от колко години?
Ами казва се, че след 20 години може да се постави, както имаше преди изисквания за ботокса след 35 години, а сега границата падна. Така че това е вече преценка на организма. И всъщност и състояние на кожата, защото всичко е индивидуално. Именно. Добре, когато се постави един филър, каква е трайността му? Колко време действа? От 6 месеца до 1 година са стандартните филъри на базата на хиалуронова киселина. Казахте стандартни филъри. Има различни филъри? Да, значи тези, които са на хиалуроновата киселина, ги обособяваме като временни. Има и такива, които не са на базата на хиалуронова киселина, перманентни филъри, но това обикновено се започва по-късно във времето, особено когато трябва да се попълват обеми. А сега, ако има дами, които вече са на по-преклонна възраст, но все пак биха искали каквото могат да спасят, за да изглеждат добре, какво бихте им препоръчали? Няма крайна възраст за ползването, нали така? Могат и Да, има крайна, да кажем, за ботулиновия токсин, където се казва, че след 60 години, или когато има атрофия на мускулатурата, там той няма ефективност. Така че попълването на обеми с хиалуронова киселина, започвайки по 3D техниката и векторните методики за попълването на обема на лицето, загубата на тъкан, на скулите, обикновено оттам тръгва отпускането на контура на лицето, попълването на назолабиалните гънки, пачия крак, обикновено се използва по-меки филъри, най-вероятно ще бъде като добър пакет за тях, но обикновено това е много индивидуално, защото ние сме различни в усмивката си, в израженията. Имаме зрителски въпрос, ми казват колегите от апаратната. Дама пита, кремовете против бръчки не действат ли така, както филърите? Значи обикновено козметичните продукти въздействат върху епидермиса. Това е горния слой на кожата ни. Тя има бариерна функция, т.е. чрез еволюцията е доказала, че не всички субстанции проникват до дермата. А всъщност виждате, че хиалуроновата киселина е основна субстанция на дермата. Тоест, ако искаме да махнем повърхностните белези, т.е. хидратацията, да коригираме тонуса, ревитализацията, да, хиалуроновата киселина като по-голяма молекула ще допринесе до това, но като цяло да вдигнете обемите, да запълните напълно назолабиална гънка, да кажем как ще направи един филър, не може да се постигне с един крем. Но кремовите, разбира се, са подпомагащи. Още повече, че в последните години много се лансира така наречените нанозомни технологии, които позволяват да бъде преодоляна тази бариерна функция и така вече хиалуроновата киселина може да проникне в дълбочина и да даде много по-добър резултат, който е видим. Нека да обясним още нещо, което съм сигурна, че ще бъде интересно на зрителките и въобще на зрителите. Когато една дама реши да си постави филър, колко време отнема самата манипулация и след това има ли някакви външни белези? Значи, обикновенно предпочитаме да поставим локална анестезия, локална упойка, която е под формата на крем. Би трябвало тя да стои върху кожата около 20 минути. След което поставянето на филъра, в зависимост от методиката, отнема около 20 минути до половин час във времето, но зависи колко области и колко спринцовки поставяме. Защото при някой пациент, както вие казахте, може да се наложи няколко спринцовки наведнъж да бъдат поставени. Има лека отточност, като тази отточност е по-изразена единствено при попълването на горна устна. Обикновено при горна устна отточността остава 3 дни, докато на останалите участъци на лицето до следващия ден е изчезнало. И препоръчваме работата с канюлите, защото там е по-прецизна техниката и много по-безболезнена за пациенти с много по-малко странични ефекти. Много дами ли вече ползват филъри? Аз работя от 2004 година и мисля, че да, българката има търсене като услуга подмладяващи терапии и дори в световен план, доколкото знам, Русия, Сърбия, Румъния, България са влезнали в това проучване. Сравнение с Америка, например, е много по-голямо търсенето от по-ранна възраст. Значи, ако обобщим от всичко това, което казахме до тук, бихме могли да отговорим, че да, има програма, която ако е правилно съставена към
конкретния тип кожа, можем да спрем следите на времето. Така ли? Точно така и може би психиката само на българката трябва да бъде насочена в това, колкото по-рано започне, дори и по-евтини процедури, козметични и медицински съчетания биха довели до много добър и по-траен резултат. Така да завършим нашият разговор. Благодаря ви, че бяхте мой гост. До нови срещи!